Добър вечер, уважаеми гости! Фрагментът, който чухте и видяхте току-що, е от последният концерт на маестро Стоян Попов в Бургас, посветен на неговата 70 годишнина. Избрахме това негово изпълнение, защото то беше тук, в нашия град, на тази сцена, в оперния театър, за чието построяване той има огромен принос. Именно от Бургас започна забележителната му кариера на световен оперен артист. Маестро Стоян Попов е наричан от френската музикална критика гласова катедрала и българският Тито Голди. Гастролите му по световните оперни сцени получават оценки от типа изключителен Макбет, ненадминат интерпретатор на Скарпия и други. Като дългогодишен солист на Националната опера и балет, той изпълнява централни партии в опери на Верди, Пучини, Чайковски, Мусоргски и други. Удостоен е със званието Камерзенгер на Австрия през 1982 година. Партнирал си я с едни от най-големите оперни артисти, като Пласидо Доминго, Лючано Паваротти, Хосе Карерас, Елена Образцова, Рената Скотто и други. Българските му колеги, с които той партнира по наши и световни сцени, са Райна Кабайванска, Гена Димитрова, Александрина Милчева, Анна Томова-Синтова и редица други. В България Стоян Попов пее не само в Софийската опера, а в редица и всички извънстолични оперни театри. Смятам, че е излишно да говорим за неговата слава и за неговата мощ гласова и да преминем нататък. Събитието се осъществява с финансовата подкрепа на община Бургас, която осигури част от наградния фонд на конкурса. Международният оперен конкурс е в подкрепа на кандидатурата на Бургас за Европейска столица на културата през 2032 година. Сега каня на сцената професор Александър Текелиев, директор на Държавна опера Бургас.
завърши. Ние го очаквахме с нетърпение. С нетърпение сега очаквахме и края му. И с облегчение за това, че още веднъж си струваше да го направим. Излишно е да казвам колко трудно се прави един такъв форум, колко струва, какви трудности срещаме по пътя си, но няма да се оплаквам. Въпросът е, че той се случи и винаги, когато дойде този момент, си спомням за мечтата на Стоян Попов. Той беше отдаден на идеята да предаде моженето си, знанието си на младите хора. Последните години от живота си мечтаеше да направи оперна студия, в която да обучава млади хора, и това не му се случи. Тогава конюнктурата беше такава, с две думи не стана. Този конкурс е едно продължение на тази мечта. Едно осъществяване, макар и без него, между нас. И винаги, когато идва момента на галата, си представям как той се радва, че дори само с името си, което ние ползваме, за да можем да дадем начален старт на тези млади хора, които са лауреати, пак си е струвало да го направим. И въобще това е упражнение, което заслужава много, което правим тук с всичките усилия, които това ни коства. Стоян Попов някога, когато започна да се занимава с педагогическа дейност, последните, може би 15 години от живота си, той не взимаше пари за това, не желаеше да му се плаща. Един ден го попитах, защо правиш това, а той ми каза, знаеш ли, ако аз трябваше да си плащам, нямаше да бъда Стоян Попов днес. Голямо беше сърцето на Стоян Попов и затова може би искаше всичко, което знае, да го предаде абсолютно безкорисно и без да желая нещо в замяна. Силни кандидатури имаше тази година. Избрахме най-доброто, но имаше и още добри певци, на някои от които, да кажем, не им беше ден. Пеенето е професия, която е много зависима от моментното състояние на организма. Даже един хрип, който случайно може да излезе от гърлото на един певец, може да не провали. Имахме и такива случаи. Но в крайна сметка, онова, което журито виждаше, е моментното представяне на кандидатите. Като цяло, нивото беше високо. И аз се радвам, че все още, макар и като международен конкурс, както се явява, нивото беше добро. Това, което смущава, е, че нашата част, българската, не е толкова ярко представена, като количество говоря, не като качество. И това е проблем, с който ние тепърва по българските оперни театри ще се сблъскваме. И дано от тези, от които зависи това, най-после да забележат този проблем. Както и да е, няма да завършваме минорно. Сега искам да поканя на сцената майстор Калуди Калудов, който беше председател на журито и имаше тежката дума при избора на тези прекрасни лауреати, които избрахме. Заповядайте, майстор. Здравейте, аз няма да съм многословен. Имахме един прекрасен конкурс, на който присъстваха чудесни гласове, но аз бих искал да ви споделя моя рекорд с Бате Чочо, така се го наричах аз. Това беше преди доста години. Поканих го да дойде да пее Риголето заедно с мен, с Битумската опера. Това беше едно голямо турне в Холандия и в Белгия. И ние направихме, да ви кажа, 16 спектакъл на Риголето всеки ден. И аз като отивахме на спектакъл, се го виках, Бате Чочо, как си днес? Абе, добре съм, бе, Кълъчо. Днеска го проверих, гласа много ми е добре. Значи викам, пак ще си пеем. Така, искам да специално да благодаря и
вашите аплодисменти за останалите членове на журито. Това е професор Тони Шекирджиева-Новак, Габриела Георгиева, изтъкнатата наша оперна певица при Манастирската опера, и професор Нико Исаков. Той няма нужда от представяне, един от нашите големи баритони и професор в Музикалната академия. Само да вметна накрая, че подбора на журито беше пак по една далечна препоръка на Стоян Попов. Той вярваше, че не можеш да научиш някой да кара кола, ако не си шофьор. И в тази връзка винаги съм се опитвал в журито, когато го формираме, да има така наречените практици, т.е. хора, които си вадят хляба на сцената, а не теоретици, които обясняват как трябва да се пее. Сега бих искал да поканя на сцената госпожа Диана Саватева, лицето на нашия спомоществовател от община Бургас. Уважаеми майстор Галудов, професор Текелев, многоуважаемо жури, скъпа публика, уважаеми изпълнители, за мен винаги е вълнуващо да бъда на тази сцена. Всъщност най-голямата и най-престижната сцена в Бургас, сцената на нашата опера, както ние наричаме. Разбира се, да ви поздравя от името на ръководството на община Бургас, да благодаря за това, че ние сме партньори, чест е, защото конкурс Стоян Попов много добре се вписва в цялостната концепция за развитие на културата в Бургас и благодаря за това, че споменахте и по-точно акцентирахте за това, че едно от събитията, което подкрепя кандидатурата, най-вече в два основни потока. От една страна абсолютно уважение и реверанс към културното наследство, защото това, което е направил Стоян Попов, е част от нашето културно наследство, но заедно с това и другата посока е разгръщане и даване на възможност за изява на младите таланти, което пък се вписва в идеята за международното европейско измерение на всяка една кандидатура. Сигурна съм, харесва ми това темпо, с което се развива професор Текелиев. Конкурса не е това бързане в началото, напротив, с едни бавни, мъдри стъпки и съм сигурна, че до 32 година ще избухнем с пълна сила. Пожелавам на всички, които сме тук в тази зала тази вечер, да се поздравим с следващи много силни издания и да изразя абсолютната увереност и поздрави от кмета на община Бургас, господин Димитър Николов, че община Бургас винаги ще бъде един верен и самоотвержен партньор на Държавна опера Бургас. Благодаря ви. И сега да минем към награждаването. За да има малко съспенс, както казват сега на модерни език младите хора, никой от лауреатите не знае още коя награда има. Така че сега ще я научи за първи път пред вас. Сега ще покана Делян Славов да започне да обявява. Награждаването продължава, започва сега, с така старателно скритите награди никой да не знае. Първо имаме награди от Калуди Калудов, които са участие в негов майсторски клас. Това са участниците в конкурса Виоля Ди Палма, Таисия Сас, Диана Гемборис, Борис Мидлик и Хуберт Джечик. Трета награда в категория жени получава Чун Цин. Аплодисменти.
Уважаемото жури тук ни доставя една изненада, защото имаме още една трета награда при жени. Това е Сандра Александрова Кордова. Трета награда в категория мъже получава Андрей Юрковски. Втора награда в категория жени получава Мария Юрковская. Втора награда в категория мъже получава Озан Кутлар. Първа награда в категория жени получава Величка Минкова. Първа награда в категория мъже не се присъжда. Тук пропуснахме да споменем, че Величка Минкова получава и спектакъл, участие в спектакъл на Бургаската опера в сезон 25-26. Сега, за да не досаждаме повече, моля журито да се качи на сцената, да направим една снимка с нашите лауреати и да ги чуете как хубаво пеят. Честито на всички лауреати. Сега да продължим с нашата програма, с оркестъра на Държавна опера Бургас и маестро професор доктор Григор Паликаров.
Чухте овертюра от операта Дон Паскуале от Гаетано Тоницетти. Следва ария на Сесто из операта Милосърдието на Тит на Волфганг Амадеус Моцарт. Изпълнява Величка Минкова.
Базилио от операта Сеилският браснар на Джоакино Росини. Изпълнява Озан Хутлара, Турция.
Ариадна Розина от операта Севилският браснар на Джоакино Росини. Изпълнява Мария Юрковская, Русия.
Нашата програма продължава с канцона или песен на звучена и второ действие на операта Трубадур от Джузепе Верди. Изпълнява Сандра Кордова. Ария на Родриго из операта Дон Карлос на Джузеппе Верди. Изпълнява Андрей Юрковски, Русия.
Ария на Чочо-сан из операта Мадам Бътърфлай на Джакомо Пучини изпълнява Чун Цзин, Китай.
И нашата тържествена програма ще завърши тази вечер с дует на Фигаро и Розина и с операта Севилският браснар на Джоакино Росини. Изпълняват Мария Юрковская и Андрей Юрковски.
Ma di che? Si sa, presto quel biglietto. Un biglietto? Eccolo qua. Già, era scritto. Che bestia,